Уважаеми съграждани, нашият град е много древен. През него са минали стотици народи, които са оставили своя отпечатък и следите от които намираме в историческия център на нашия град. За съжаление, отношението ни към старините е отчайващо. Виждате сградите зад гърба ми, които са образци на европейската архитектура. В тях са отразени различни видове стилове, които са възникнали в края на 19 и началото на 20 век. Тези сгради, които са архитектурни шедьоври, са оставени на милостта на времето, без грижа от техните собственици и общината. В закона съществуват достатъчно механизми, за да може тези сгради да бъдат санирани, да им се предаде ново предназначение и да бъдат изпълнени с живот. Пример за това е католическата църква Свети Михаил, която виждате зад гърба ми. С усилията на местната общност, а не на държавата, тази църква беше ремонтирана и от руина се превърна в един действащ храм. Заради това има възможност всички тези сгради да бъдат санирани и да придадат достоен облик, така че историческото наследство и архитектурната им стойност да бъдат показани и използвани в нашето съвремие.